Наследените правила от родителите ми по отношение на здравето е едно предимно и то е да се къпя редовно. Така. Да. Тоест не си чакал COVID, за да се научиш да си миеш ръцете. Абсолютно. Добре. А лекарите, на които винаги ще бъдеш благодарен и защо? За щастие не съм имал някакви тежки животоспасяващи операции. Не помня имената на лекарите, които така съм имал някакви хирургически интервенции, но съм благодарен. В ученическите си години имах една операция от херния, която ми направих. Но не помня кой ми я направи. А какви правила по отношение на здравето си спазваш? Твои, които, заради които смяташ, че си здрав човек, който може да се занимава и с други неща, не само да си мисли? Напоследък не спазвам много правила по отношение на здравето си. Не спя достатъчно, не тренирам, но бих казал, че това е доброто решение за един по-здравословен живот, да поддържаш хубаво кондиционно състояние. Но се надявам от следващия месец да го променя, тъй като в последно време наистина не го правя редовно.